Исторически парк ще ме съди, предстои да вляза в затвора от 1 до 6 години. Това е нотариалната покана, която получих преди няколко дни. Дадоха ми срок от 3 дни да изтрия сайта исторически-парк.bg и да преустановя изготвянето и излъчването на видеа в социалните мрежи, в това число, но не само YouTube, Facebook, в които използвам марката Historical Park. Изпуснах срока да го направя и сега ще ме съдят. Това, което предстои да направя, е изключително трудно, но така или иначе бях обещал да го сторя, а именно да се извиня на Исторически парк. Извинете се на инвеститорите, извинете се на гражданите, които са си вложили средства в България. Всеки, който е направил клеветнически Кажете, кои са клеветниците тогава? Чакайте ми да ви отговоря. Да напише опровержение и да се извини. Ще бъдат ли заведени дела срещу тези хора, които смятате, че са клеветници, тъй като това би трябвало по съдебен ред? Абсолютно. Абсолютно. Това беше заявено и в декларацията на акционерите, че те желаят. Към всички медии беше отправен призив. Аз мога ли да се извиня още? Мога ли? Имам ли време за това? Вземете решение за себе си и предприемете съответните Иначе, действия. какво става? Дел. Ето тук заявявам в ефира. Аз ще пусна официално извинение към Исторически парк. Само гледай. Преди да чуете пълното ми извинение, обаче, трябва да се извиня на всички хора, които са си купили билети от исторически-парк.bg. Влез на исторически-парк.bg и запази своето място за премиерата още сега. Знаете, че предстои премиерата на документалния филм за Исторически парк. Понци схема ли е Исторически парк? Заблуждавали ли са консултантите на Together потенциални инвеститори? Която обявих, че ще се случи на 25 септември в зала 1 на НДК. Само че това е филм за Исторически парк. Първо обявяваме датата, след това я променяме. Понеже се освободи дата на 9 октомври в зала 1 на НДК, предпочетох да разменя датата на премиерата, за да имам повече време за монтаж. Тоест, премиерата ще бъде на 9 октомври в зала 1 на НДК, а не на 25 септември. Това е напълно сериозно. Знаете как работим в този канал. Билетите, които са закупени за 25 септември, ще важат и за 9 октомври, а ако някой иска да му бъдат възстановени парите, които е дал, тъй като няма да може да присъства на 9 октомври, нека пише на info@ticketbox.bg и ще ви възстановя заплатената сума. Ей, той ми е нотариалната покана за от 1 до 6 години в затвора, бе! Сланина няма, така ли? Така че влезте на исторически-парк.bg и си купете билет за премиерата на 9 октомври. Скоро ще имаме дата за прожекция и във Варна, а може би и в други градове, така че следете сайта. Влез на исторически-парк.bg и запази своето място за премиерата още сега. Сега е време да се извиня на Исторически парк. Искам да се извиня и от името на другите влогари, които говориха по темата, но не се осмелиха да поканят доволните инвеститори. Искам да се извиня от дъното на душата си за нещата, които казах против Исторически парк. Моля, простете ми. Аз искам да сме си приятели, защото много ви обичам. Чувствам ви като мое семейство и искам да празнуваме коледните празници заедно. Аз съм първият ютубър, който във филма ще даде гласност на доволните инвеститори. Колко инвеститори сте намерили? Не мога да кажа точно, ама сигурно са няколко стотин. Тези от вас, които все още не сте инвестирали или сте тръгнали да инвестирате, обаче някой е говорил някакви глупости и сте се отказали или не сте уверени. Това е престъпление за вашето бъдещо благосъстояние. Инвестирал ли си в Исторически парк? Да. 20 000 лева инвестиция в Исторически парк, 10 000 в Старлопренцата, която се строила село. Моята сестра има 20 000, така че мога да кажа, че моето семейство има 50 000. Колко пари са инвестирали като сбор? Няколко милиона. Има ли според вас по-добра инвестиция от Исторически парк? Може да има, но аз не знам. Трябва да е в България, за вас да е полезно. Исторически парк е най-добрата инвестиция. Да, 100%. Той няма аналог в света и в България. За потенциалните печалби нещо все пак не говорихте ли, не очакваше ли? Как? Не, никога не съм очаквал някаква потенциална печалба. Няма да се го простите никога, повярвайте ми. Това е уникално нещо. Последното подобно нещо е Дисниленд. Мислите ли, че тези неща, които сте говорили към потенциалните инвеститори, са ги подвели? Не. Вашата инвестиция в Исторически парк увеличила ли се? Многократно, не знаем кога сте я направили, но все пак. Многократно. Десетки Многократно. пъти. Да, защото актива се увеличава. Да, актива се увеличава. Извинявайте, Исторически парк,
че във филма дадох думата и на хората, които твърдят, че са загубили средства от инвестицията си. Предоставям сумата от 10 000 лева на фирма Сборувам ЕОД, която се представя от Павел Георгиев Гребчев. Мина така в 4-те банки и събра 180 000 лева. 185 да бъдем точно. Като изтеглих от едната 50, тегля, ходя да му ги нося. Имам един приятел, който е точно на такава схема. Взел е заем, финансовия консултант е той, който плаща месечните вноски. Колко пари е взел? Поне 50 000, може и повече, може и 100 000. За какво? Къща. Къща край исторически парк. Това бележниче е от 2011 година. Всичко е описано и няма грам, страници, пронумероваме, прошнуроваме, лъжа. Ако аз съм го фалшифицирал, няма да е по този вид. 28 август 2013, 4000 лева. 8 януари 2014 съм дал 10 000 лева на Евелин, мои пари. Какво е това? Карта на реалността. Черта ми как се прави бизнес, как се получават пари, как се дават пари и как той няма пари, пък може да се изкарват с мене и да удовлетворяваме нуждите си. А не го почват. Извинявам се на всички акционери и на господин Ивелин Михайлов, че вътрешно дълбоко в себе си съм се съмнявал, че може да има 2,5 милиона туристи, които да посетят парка. Капацитета, който сме направили на парка в този му вид е около 2,5 милиона човека на година. Така че, да, ние няма да работим цяла година, ще работим 8 месеца в годината. 8 месеца, това са 240 дена. Или долу-горе, да кажем, по 10 000 човека на ден. Това е много сякаш. И много, и не много. Ще имаме и звучи. дни, които има и 30-40 хиляди човека. Извинявам се сега за провокативния въпрос, ама сигурно заради изборите няма много хора в момента. Ами, най-вероятно да ви кажа тази година, този месец като приключи, ще ни е първата най-силна за цялата година, което означава, че дигаме броя туристи. Само докато сме на темата за туристите, това с 2,5 милиона туристи още ли вярвате? Разбира се, да. Ще стане? Да. За да изкупя част от греховете си, отидох да посетя Пуй-Дюфу, Френския исторически парк. Един от най-големите увеселителни паркове във Франция, който не може да се сравнява с нашия. Какво ниво сме, за да ги стигнем тях? Ние на ниво да ги стигнем. Ние възстановяваме сгради от нашата история, които са в реален размер, с реално строителство. Нашите са с художествени елементи, детайли, камък, дърво, докато не е с шампон цемент. Който през миналата година има 2,5 милиона туристи на година, за да може и българските фенове на исторически парк да видят как изглежда парк с 2,5 милиона туристи. Намираме се в Пуй-Дюфу. Това е най-големия увеселителен парк във Франция след Дисниленд. Според изчисленията има 2,5 милиона туристи през 2023 година. Точно толкова, колкото ще има и нашия исторически парк. Така че снимаме този подкаст видео с идеята да разберете и да видите какво представлява този парк и да направите за себе си сравнението какъв път остава да извърви нашия българския парк, за да достигне това ниво. Като туристи, нали? Защото иначе като сгради знаем, че ги превъзхождат многократно. Между другото, ако станете мембари на канала, може да гледате над 1,5 часа материал от преживяването ми във Френския исторически парк. Мощен шаут-аут за хората, които продължават да са байтошовци на канала. Динев Динев, заболекарят на България и Божидар Добрев. Извинявам се на исторически парк, че във филма съм дал думата и на Йоан Запрянов, журналиста от Капитал, нанесъл десетки милиони щети на исторически парк, даже май стотици. Ще поискаме справедливост и обезщетение за нанесените ни огромни репутационни и финансови щети. Именно медийните атаки и репресии създават антикампания, която е довела до над 100 милиона лева преки и косвени загуби, за което акционерите ще държим отговорни всички замесени лица. Каква е тази флашка там? Така. Тази флашка, нищо чудно да е причината, поради която Ивелин Михайлов може би ще окаже в ареста. Извинявам се и че смятах, че е релевантно да знаем дали вярваш в Chemtrails, при положение, че искаш десетки хиляди левове за инвестиции.
За моя приятел Радо говоря. Още един въпрос, само извинявайте, от един влогър. Вие не сте част от журналистите, моля седнете. Не може да задам въпрос, така ли? Може ли да кажете кои са? Помолих да седнете, вие не сте от журналистите. Това е Радо. Той отговаря за международните инвестиции в исторически парк, така че много добре знае разликата между пътнически самолет и пръскачка. Пръскачките продължават. Аре, още ни пръскачка. Права лента, пръскачка. Един пролетен грип да се изсипи. Вярваш ли в Chemtrails? Вярвам в много неща, Бог най-вече. Така че твоите зрители могат сами да преценят. Много неща съм видял. И вярвам в много неща. Вируси. Питаш ме дали самолетите пръскат вируси? Да, гадостите. Такова нещо не съм споменал никога. Поредният лайнап изсипва гадости. Ако това ви изглежда пътнически самолет, аз съм французен. Един пролетен грип да се изсипи. Казваш, ето пръскачка, бяла линия пръскачка. Каква е тази пръскачка? От моето видео, което съм пуснал. Те са няколко видеа, нали така, от моя личния профил, който си ги е взел. И така съм го определил. Защо? Така съм го определил, така видях. Какво пръскат? Приличаме. Казваш и гадости. Приличаме на такова. На какво? Това, което съм казал. Какви са гадостите? Пръскачка. Коя дума използвах? Бяла линия пръскачка. Това съм казал. Аз пък друго искам да питам нещо забавно, пък аз се позабавлявам малко. Вие казах за Chemtrails се подигравате на Радо, че пръскачки минавали и така, нали? Казахте от това нещо. Съвсем добронамерено го питам това въпрос. Не се подигравахте, подигравахте се. И аз сега искам да питам. Вие на 36 години сте виждали бидон или варел, нали? Бидон или варел сте виждали. Той може ли да се постави вътре в самолет според вас? Има ли място да се постави бидон или варел в самолет? Има, да. Могат да се поставят и повече бройки, ако се махнат седалките, примерно. Нали? Да. Така. Може да се направи система, виждали сме пръскачки, напоителни системи, да се свържат тези съдове и някаква течност да излезе от тях. Теоретично е възможно. Нали? Да. Така. Възможно е пилот да се качи да кара самолет с бидони с пръскачка. Реално е възможно. Тоест пръскане. Така. И има доказани случаи, те не са доказани, трябва да прочетете черна книга на търговските марки и настъпващата чума. Там пише, че една от фирмите най-известни за банани, не ги знам какви са, и тези други, Монсанто и други, те са поливали, отгоре са пръскали, докато хора обработват там растенията, не знам какво ги правят, вследствие от което са изчезнали цели села, стани са стерилни и са раждали извороди. Значи е възможно човешко същество да пръска с химия други човешки същества. Теоретично е възможно. И какво следва? Единственият въпрос е какъв му е мотива? Вие не знаете какъв му е мотива, защото не може да си го обясните. Тоест вие вярвате в Chemtrails, аз така го знам. Не вярвам. Аз знам, че има случаи човек да е пръскал други хора с отрова и да ги убива. Че това е възможно срещу заплащане. Добре, понеже сам повдигнахте темата, какво мислите за клипчетата на Радо, където казва ето права линия, пръскачка, пръска гадост? Не, то са много такива, нали, пръскачка, нещо друго, той си го казва. Той си негово виждане. Защо го казва, според вас? Не знам защо го казва. Аз знам, че е възможно. Защото пръскат гадости. Аз така го разбирам. Толкова значи гадости. Извинявам се, че във филма ще покажа човек, който твърди, че е превел 75 000 лева за апартамент на Зелено във Варна на депутатката Ирена Негинова, които в момента не може да си получи обратно. От 30 години се занимавам с храни и напитки, търговия и внос и износ. Последните 10 години развиваме собствена марка. Какъв е този договор до теб? Този договор е един договор, който е сключен между мен и Ирена Негинова, която почти 10 години работи при мен. И миналата година, който беше май месец сключен между мен и нея. Той касае това, че бех, да го кажа така, въвлечен в една инвестиция в имот, апартамент или съгласно това, което е записано в него, на една стойност 75 000 лева, които бяха преведени на нея лично, по банкова сметка, с този договор, който тя е подписала, аз съм подписал съответно. И от тогава до сега, около година и половина, няма никаква информация какво върви по този договор, върви ли въобще, на къде върви. Доколкото разбирам, дал си 75 000 лева на Ирена Негинова, за да построи апартамент на Зелено, но не се знае в момента къде са парите. Точно така. Получавали ли сте 75 000 лева? Да ме уважите желанието. Ама важен въпрос е, защото вие сте народен представител. Ако може да уредите двустаен, тристаен апартамент във Варна, за тия пари да поръчаме и ние. Извинявам се и че ще видим двете гледни точки по друга лична драма. Ти направи доста сериозно обвинение, че е лежала една година в затвора в САЩ за педофилия. Това не е обвинение, това е жива истина. Всички, които участвахме по неговото освобождане, са живи. Един е умрял. И имам документи много. Вярно ли? Не. На летище София Щелян пристига с белезници, гранична полиция се подписва, защото те го карат предаден от Америка, с черпичат. Казва, че те е посрещнал на летище София с белезници. Смях се много? Не.
Това е толкова вярно, колкото е вярно, че той не е докосвал жена си. Удрял ли си бившата ти жена? Никога. Имаш ли забрана да посещаваш САЩ? Това, което сме говорили и това, което аз ще кажа, е в съда. Аз това, което казах, че не отговаря на истината като негови твърдения. А имаш ли забрана или нямаш? Няма какво да коментирам повече, предстои дело, всичко ще кажа по време на самото дело. За да може във филма да видим позицията и на доволните и на недоволните, до момента съм интервюирал над 30 души. Но тъй като премиерата ще е на 9 октомври, купете си билети, ако ти, който гледаш, се чувстваш по някакъв начин измамен от хората на Ивелин Михайлов или от Ивелин Михайлов, или пък си изключително доволен от запознанството си с него, пиши ми на любомир.жечев@yahoo.com. Все още не е късно и твоята история да влезе във филма. Колко пари инвестира? Може би 50 000 лева. А взели си парите, които инвестира? Още не съм. Да, притеснява се, защото и тя има да получава пари, тя все пак има акции и се притеснява, че ако Ивелин много се подразни, може да каже, не, няма да ти давам пари. А това, което разказа, истината ли е? Всичко, което съм казал, е истината. Знаете ли какво? Най-добре да отида да се предам доброволно. Няма смисъл и без това в момента им трябват пари. И аз не мога да работя, защото аз нямам средства. Защо да си хабят парите за съдилище? Ще отида да се предам доброволно, както господин Михайлов би направил. Тогава аз само отивам до живот в затвора. А вие си купете билети за премиерата на 9 октомври от исторически-парк.bg. Влез на исторически-парк.bg и запази своето място за премиерата още сега. Мамо, не плачи, мамо! Всичко ще е наред. Извинете, вие не сте ли Любомир Жечев? Да, аз съм. Какво ви води насам в този ранен час? Нека адвокатът ми да ви обясни. Ама вие нямате адвокат. Да. Реших да се предам, тъй като исторически парк смятат да ме съдят. За от 1 до 6 години ми предстои да вляза в затвора. Затова идвам да се предам доброволно. Малко по-рано. Да не губим времето на съдилищата. Добър ден! Идвам да се предам доброволно, тъй като исторически парк ще ме осъдят от 1 до 6 години да лежа в затвора и по-рано просто да вляза. Малко свобода. Добър ден! Добър ден, може ли да не снимат? Може, да. Идвам, понеже исторически парк. Върнаха ме, казаха, че след като съм осъден, тогава мога да дойда. Понеже видях, че господин Михайлов също предлага доброволно да влезе в затвора многократно и... Тогава аз само отивам до живот в затвора. Пробвах и аз да спестят пари, сега им трябват. Ние ще можем с тези 5 милиона отново да задвижим машината. Извинявам се, че притесних служителите. Значи все пак може да си купите билети от исторически-парк.bg. Влез на исторически-парк.bg и запази своето място за премиерата още сега, за да вляза по-бързо в затвора. Чао!